Да, приятели, както виждате, вече съм с камера. Чайте да си седна на мястото. Сега. И днес ще играем на Stumble, guys. Така. Така, хора. Както виждате, аз я почнах вчера, вече имам ето толкова герои. Малко ли са, кажете долу в коментарите. И кажете кое повече ви харесва, видеята с камера или не с камера. Пишете долу в коментарите също. Така. И нека да започваме. Чакайте малко. Ей, така. Така, чакаме. Не, първо ще си купим едно пакче. Чакайте. Трябва да влезем в шопата. Така. И ще се видим, когато... И така става просто. Така, една секунда. Опа, извинете, хора. Само и така да си наглася за малко камерката. Добре. Окей, хора. Чакайте. Опа. Вече. Окей, хора, извинете, малко ми изчезна камерата. Пак ще си я нагласим. Така, хора, нагласих си камерата. Окей, текченчета. Добре. Имаме скинове 25% шанс да вземем, а джимчета 75%. Окей, на мен ми се падна преди малко скин, само че беше в видеото. Така, и почваме да играем. Така, както виждате, не на ранкет, или каквото е там. Окей, почваме. Така, хора, почваме. Само забавяйте. Така, и... Айде, хора! Леле, цялата рода е пред мен! Леле! Опа! Извинете, хора! Как ме бутнаха? Така, Окей, защо толкова лагва? Не, путнаме. Нямаме никакви проблеми обаче. За сега, ама... Мисля, че почва... по-трудното, защо пръстът ми се отива на камерата? Така. Не! Добре. Така. Изглежда, че за сега... Окей. Не! Хора, пак ми изчезна камерата. И сега след малко ще се оправим. Имам за сега проблем. Окей, хора, не успяхме. Така, хора, оправим си камерата. Така, излизаме. Какво се прави? Не съм имал проблеми с камерата за сега, хора. Извинете, че... Ама скоро време ще я оправим камерата ми. Така, хайде на ранкет да играем. Така, хора. Почва се. Окей, хора. Окей, за сега няма проблеми с камерата. Да, няма. Не, това
хора. Чайте, че това е много забавно. Окей. Не! Добре, хора, просто. Това беше забавно. Така, хора. Окей. Така. Хора, пак излезна. Извинете, ама ще оправим камерата някой ден. Камерата. Чакайте малко да я спиеме. Така. Би трябвало да не прави така. Окей, хора. Просто извинете ме, че прави така камерата. Ама аз имам от телефонна камера, човек. Не мога да по друг начин. Не от камера, не от телефонът ми снимам сега. Не мога да направя нищо по въпрос, според мен, но все пак ще го видя, хора. Така, хора. Хора, ще цъкаме на нормалната игра, не на защото не го знам. Окей, да се надяваме, че няма пак да ми излезне камера. Иначе пак трябва да я оправим. За първи път на камера става това, хора, просто за първи път снимам на камера. Това да ви кажа. Това съм минал до края. Много лесно. Чакай. Тук не е най-лесно. Ай! Бързо! Избутах. Не! Почвам ми. Не, брат! Не! Как ще ме? Давай сега! Аз почих в водата, човек. Хора, просто аз съм най-добрият на Стъмбал. Аз ви казвам, вчера се инсталирам. Просто трябва да изчакаме перфектният момент. Давай сега! Аз съм Стъмбал, нов човек и просто не мога. Опа, един човек само го мина. Казвам ви, хора, не съм само аз. Бе! Яде! Така, минах го. Така! Тук е изи, брато. Бро. 16 човека ли минаха? И пак ми се изгъски камерата. Ами хора, това е първият ми път на камерата ми. Не се сърдете. Ще го оправим. Така че спокойно някой ден и ще снимам на истинска камера, не на телефона. Някой ден ще се случи това. Няма да е скоро, според мен. Така, хора, просто без повече приказки, айде, бегай от тука. Така. Една мисия. Да, Ганс, натиснах грешният бутон. Натискал съм грешният бутон, сега разбрах защо ми се такова. Камерата, съжалявам, хора, съжалявам. Хора, Ела си нов танц. Я чайте да го сложиме на нашето човече. Така. Окей, не го виждам. Нашето беше реар. Не знам. Сега да е. Да, реар е. Нашето. Не сега ще го проверим. И след малко ще направим камера. Значи
не е проблемът с самата камера. Аз съм без да искам натискал камера. Окей. Извинете, моя грешка. И сега пак ще го правиме. Окей. Моя грешка. Така, айде! Чайте, не мога да го оправя. Хайде. Разгледа. Така, хора, почваме отново. Така, давай, бързо. Окей. Пак също. Окей, хора. Също. Нямаме против. Щях да го мина, ама не го мина. Съжалявам, че ви гледам, ама просто съм много заед. Сега с Стъмбъл Гайс да играя нещо такова. Опа. По най-тъпия начин, според мен. Отблъснах този човек, според мен. Ай! Не можеш ли да заобиколиш? Давай, брат! Не. Това не трябва да става. Леле, как ще го мина, бе? Аре, стига, бе! Разгре. Така, хора. Първата ни победа ще я има ли? Хора? Първата ни победа. В този видео. Аре, бе, бегай от тук, бе. Бързо! Не. Ей, хора, това ви кажа. Аз съм слаб по тази игра. И сега ще ме видите някъде, къде попадам, сигурно. Не видях точно къде, ама. Да, паднал съм. Да, за сега не прави проблеми камерата. Явно аз съм натиснал нещо. Окей, go to pass. Нямаме нещо ново. Имаме ли? Ей! Не, нямаме. Да. Без да искам натискам едно копче. Видях го. Съжалявам. Хора, за първи път не разбирам нищо как се снима. Аз съм нов ютубър. Или нещо такова. Не знам дали съм нов. Преди една година си направих канал, сигурно. Ако някой не знаят, аз не съм стар ютубър. Много стара. 2023 си създавам. Как се казваше каналът ми? И хора, представям ви новият талисман на каналата, именно мечката. Абе, чакайте ме, аз си забравих късметлийската мечка. За това не ми е било късметлийско. Ей, сега се връщам. Ей, късметлийската ми мечка. Тя винаги ме подкрепя. От когато създадох този талисман, от тогава мечката ме подкрепя. И от тогава си купих. Не знам също. Ела петата. Така, ще ми седне на краката. То просто играчка, ама. Защото е сладичко е. Оставете един лайк за това плюшено момиче, сладичко. Окей, почваме игра. Така. Мечо, ето тук ще седне на компютъра при... Айде. Добре, знаеш какво? Ще легне. Така. Оба! Ой! Започна! Не. Пропадна. Са, какво правя? Не. Абе! Аз съм много слаб. Пак ще камерата просто. Не знам защо.
Така, не скачам. Добре, знаеш какво. Лесният път. Окей. Не, този бе. Ей! Не, финишът, никой не е стигнал. Вау! Първият човек, вторият човек. Скок! Подскок! Леле! Знаеш какво? Скок! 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 Подскок! Подскок! Леле! 8 човека! Аз как се помислиш, че? Не! Това го мразя. Това вече го мразя. Преди го много го харесвам. Не! Това мръсно. Мръсен гаден. Ех, леле! Еми, отпадаме хора. Какво да се каже? Не може. Не може! Ми казва играта, че не може повече да стоим, Добре! Ето. Кукулинко уж ме подкрепяше. Той се казва Кукулинко. Мечката Кукулинко. Му казвайте. Ако искате нещо да пишете за коментар. Така, опа. На видео. Така. Просто няма значение дали е видео, дали не е видеоклип. Така, спи се тъпа мръсна камера. Окей, хора, без повече ядост. Това го знаем. Окей. Помислих си за малко, че ми лагна играта. Така. Бързо оправихме камерата. Добре. Почваме отново. Опа. Кукулинко, този път обещаеш ли имаме? Той каза да. Окей. Просто си говоря с играчка. Това ми ще бъде. Не, ще бъде. Така. О май гад, сериозно ли е същият? Не, брат. Не. Добре, окей. Така. Леле, какво да име? Така. Това ме улеснява даже. Това дето ме бута ме улеснява. Да знам какво пак това. Няма да ме покоснеш. Давай, газ! Така! Скоп! Ей, казвам ви! Много ме дразни. Сега след малко ще оправим камерата. Не ми се появява просто, защото знам, дразни ме и на мене. А пък камо ли вас и на вас ще... Така! Това ме избута! Маниак! Ще загубя, бе! Защо ме избута? Маниак! Скачай! На работ и това нещо ме избута! О, и камерата, разбира се. Така, скок почка! Петима човека на 16! Какво е това? Просто отказвам се, брат. Накрая ще влепна от Стамбул Айс. Това само мога да ви кажа. След малко ще лепна от Стамбул Айс. Аз мога да лепкам. Така, хора. Мисля, че вече това ще ни е последната игра. Първо да си отворим едно късметлийско пакче. Окей. За късмет също и Кукулинко да се заради. Той с това се заради. Така, хора, върнахме се. Опа! Какво ще и се падне? Моментът да
хора! Дъно се не знае! Оф, леле! Знаете ли какво? Още едно спинче. Така, айде. Що не зареща? Така, хора, опа, изгасиме се камерата. Окей, хора, какво ще ни се? Аре, нещо ново, не! Да! Не! Какво е, бате? Стига е! Пак да си оправим камерата, защото тая тъпа камера направо. Как оправихме си камерата? Не ме отнема време, само 10. Окей, просто така, хора. Така, почваме отново. Хора, сега след малко ще се върна. Така, хора, оправихме камерата леко. Сега малко ми се вижда просто. Само малко. Окей. Хора! Чакайте! Опа! Почва! Опа! Ай! Аз се хвърлих. Чакайте. Не седна на едно друго място, че ми е по-удобно. Окей. Не! Как ще се хвърля ръко? Аз съм... Така. Натам. Просто не бива това. Не ме бива в това мап. По-скоро само да оправя камерата. Автозавъртане. Имам ли изобщо? Чакайте малко. И сега. Окей. Окей. Така, имал съм автозавъртане. Скок под скок ще направим ли? Така. Опа! Окей. Не! На последния скок под скок. Камерата ми сама. Просто не ме бива в тези видеа с камерите. Както знаете, ми е за първи път. Сега какво някои ме знаят всичките ми видеа, други не. Да, и хора загубихме. Какво да ви кажа? Така. Скок под скок. Хора. Така, окей, ние паднахме. Това не го видях обаче. Така, хора. Така. И сега след малко ще... Окей, сега след малко. Така, хора. Направихме 7 левел. Чакай. Хора. Така. Окей. Хора. Много зле вървиме. Много зле. Така. Просто игнорирам. Ще правя такива физиономии. Вървиме много зле. Това сигурно не е 10-та игра и нито една победа, хора. Защо това точно не е? Окей. Не. Съжалявам, хора, че просто закрива камерата, ама просто няма какво да направя. Аз потъбвам. Опа! Това го най-го мразя. Най-го мразя. Ау, не. Не, брато. Това мапа. Ние се върнахме от начало, сега трябва да умреме. Бак натиснах бутона. Хора, знаете ли какво? Скок под скок.
ли как се мъча, човек? Видяхте ли само? О май гад, аз имам тия много супер. Не, скок, подскок, скок, подскок! Знаеш какво аз? Не, бе! О май гад, добре, че беше това. Иначе аз щях да съм Аз щях да съм дет. Опа! Скок, подскок! Yes! Окей. Тук имаме според мен чекпоинт. Не, бе! Това е на обратната страна, разбирам. Тогава ще застана ето тук, така. Скок! Подскок! Скок, подскок! Скок! Подскок! О, 11 плеери са стигнали. Окей, и аз трябва да стигна. Аз трябва поне една победа ми трябва. Финиша! Финиш лефт! Така, хора! Първият ни финиш! Язе! За една минута. Така, хора. За една минута и 57 секунди. Големият рекорд ми е... Чакайте. Големият рекорд ми е 38 секунди. Окей. Сега чакаме само другите. Чакаме. Нещо, айде. Така. Жалко за този човек, ама просто нямаше просто шанс. Дори ние оставаме, като виждам се, Стефан 24. Аз така се казвам, Стефан 24. Ми хрумна идеята и по Viber така се казвам, само че без 20. Ми хора просто ми... И в Brawl Stars така се казвам, само че без 24. Какво ви кажа? Така. 1, 2, 3, старт! Не пак това е гадото. Така, слизам долу. Това ми е най-лесно. Отдолу мога, ама другаде не мога. Така, задминаваме този. Казах задминаваме. Не, те ме задминават. И сега най-гадно. Не, то ме връща назад, ей. Леле, майчице. Не. Аз за малко щях да се хвърля. Не! Не. Стъмбал гайс. В името на Стъмбал гайс аз съм. Окей, последен джъмп. Ако не ме избута, това мога да победя, ама то ме избута. Не. В името на Стъмбал гайс. Аз съм нуб, брато. Така. Не! Хора, не мога да правя финишът. Така е първият 1000-ният човек. Окей, брато. Защо съм толкова нуб, брато? Защото съм почнал вчера. За това, сигурно. Абонирайте се за канала и оставете лайк на това видео. Защото може да направим поредица на това на Стъмбал гайс. Ще качвам второ видео днес също. Само да ви кажа това. Може да кача. Мога да кача втория епизод на Стъмбал гайс днес. Също в събота ще видим, ако сме стигнали 10 лайка, ще го качам. Хора, това беше от мене. Ако ви е харесало видеото с камерата, абонирайте се за канала. И пак ви напомням, кое предпочитате, видеята с камера или без камера, оставете лайк на това видео. Така, Коколино ви казва чао и аз ви казвам чао и чао!